образувам линии винаги, когато се усмихна и изглеждам супер изморена. Това е един от най-често срещаните проблеми във възрастта след 30-35. Този проблем може да бъде коригиран с помощта на подхода Shape Up, част от цялостната визия за лицето. Днес ще разгледаме първото направление от този подход, а именно това е Shape and Lift. Shape and Lift включва в себе си използването на хиалуронови филъри, които могат да бъдат поставени по линията на скулата в средната част на лицето и в областта на назолабиалната бръчка с цел да освежим тази зона. Това, което виждаме най-често е загуба в средната част на лицето, отпускане на тъканите, задълбочаване на назолабиалната бръчка и на хлътнатината до нослето. Повечето от пациентите изключително много се притесняват, когато трябва да се поставят филъри в областта на скулите, бузките и в областта на назолабиалната бръчка. Истината е, че тогава, когато използваме правилните продукти с правилните инжекционни техники, няма никакъв проблем. Ето тук може да видите резултат на пациентка, при която сме използвали именно Shape Up техниката в средната част на лицето. Забелязва се повдигането на скулата, нейната дефиниция, без да е прекалена, както и заглаждането на назолабиалната гънка. Сега е момента да се възползвате от намалението в клиники Dermact с до минус 30% и да постигнете вашият оптимален резултат. Аз съм доктор Трендафилова, част от екипа на клиники Dermact.